Здравейте ви, боксери, аз съм Ар13 и да, това е Терария сезон 2, голямото завръщане, както обещах. Ще направя сезон 2 на Терария и да, добре, да започваме. Значи тук съм си направил един нов и сега почвам с него. Малко съм се развил, няма значение. Така. Започваме Терария. Няма да са много дълги епизодите, нито ще са много, ама ще видя колко са точно. Надявам се да ме чуете добре, защото съм с HD микрофон, а не с оня скапания развален. Но все едно, почвам. И да, така, значи, тук съм цепил дървета, много дървета. Така, всъщност, май съм с една стара версия на Терария, ама сега нищо, аз съм. Пак има доста неща. Да, това тук аз съм си го направил. Ама да, тук открих едно като пещера. Тук може да пренощувам за малко, ама ще видим за по-нататък. Така. Значи, тук сега ще видя горе какво има. И ето пак гадняри. Да, както винаги. Добре, значи ще взема малко желязо, защото все пак ще ми потрябва. Пак ли ти бе, гадняр мършев? Както казах, много слаймове, много нещо. И видях един син и той идва към мене. Така, добре, значи достатъчно мисля, че то скоро ще се стъмни, ама нищо. Така, ето, пясък, супер. Аз съм го направил Word да е най-голям. В смисъл да е много голям. Ще видим колко точно. Малко пясък да взема, защото и той е много важен. Ако се чуете какво имам, ето такива. Да, от една от пещерите има шпайжена. Да, така. Ще си направим тук. Чакайте, че още един гадняр идва. Да убием и него. Ще да вземем да ни даде малко. Така. Ето се стъмва. След тая ще убиваме зомбита. Някакви такива фейк. Все едно. Прибираме се в базата. Също аз мисля да направя някой време така човек срещу Терария, ама нещо такова. Там вече ще се оцелявам. Напълно оцеляване, никакво много развиване, ама ще видим. Така, първата ми работа е да направя това. Workbench. Да. Така. Печка. Задължително. Спайжена и аз не знам какво ще я правя. Опа. Тук ще я сложа, така. Значи, меч. Така. Те с маси, столове и гаси глупости. Така. Добре. Добре, това е добре. Шишенца. Да. Важно е това. Така, 17. Добре.
Тъй да не казвам нищо. Така. Така. Аре бе! Добре. Нищо не да, няма се тая. Добре, значи тези с малко градинки идват отгоре. Отдолу. Ама тук вече им реших проблема. Така. Значи много мразя ония черви, подземните черви, ако сте ги виждали в терария. Мрази ги и като умрете те пак идват, независимо къде сте, във водата, в пещера, някакво такова на открито място, няма значение. Но те пак идват. Ти що влизаш в моята база, а? А? И ще ме уби. Добре, дай нещо. Това е добре. Така. О! Ега си гадното е! Те бяга от мене, бягай. Ема аз съм хитър и ще направя следното. Добре, не? Аз ще направя следното. О, да, всички се едно много готино нещо. Как ще го махна този сторч сега? Супер! Добре. Ще си направя за екстремно. Така. Добре, още ми скачат отгоре, но не ми пука, аз вече се заградя. Нави гадняри малки. Така. Така, и то си идва. Така. Добре, сета е. Добре, значи така. Това беше първи епизод от Терария сезон 2. Благодаря, че гледахте този видеоклип. Надявам се да се забавлявате. Добре. И това беше. Да. Чао.